Египетските мистерии привличат интереса на хиляди хора векове наред. И маняри, археолози, геолози, туристи и дори крадци имат огромен интерес към древен Египет и неговите богатства. Почти всеки ценен артефакт или място в египетската земя е обвързан с интересна, страшна и доста мистериозна легенда, която е създадена да плаши хората, но дали всяка една от тях съдържа поне зрънце истина? Едва ли някога ще разберем, а може би някои неща наистина е по-добре да останат в тайна. Но кои са най-интересните, известните и разказвани египетски митове и легенди? Ще разберем в следващото видео. Книга на живите и книгата на мъртвите. Както се казва, няма нищо лошо или вредно в четенето на книги, но дали това е съвсем вярно? Предполага се, че това са древни египетски книги, които са съдържали важни заклинания още от преди времето на фараоните. Говори се, че книгата на живите отнема живот, а тази на мъртвите дава такъв. Тези две книги са доста опасни, тъй като намесата в баланса на природата никога не остава без фатални последствия. Митът за сътворението. В този мит светът е създаден от първичните води на хаоса. Атум, богът на слънцето, излиза от водите и създава първите богове, известни като Енеад, чрез своята божествена воля. Атум често е изобразяван като самосъздадено божество, символизиращо самия акт на сътворението. Този мит отразява египетската вяра в цикличността на сътворението, смъртта и прераждането. Озирис, Изида и Сет. Този мит се върти около братята и сестрите богове Озирис, Изида и Сет. Озирис става владетел на Египет, но ревнивият му брат Сет го убива от съперничество. Озирис е разчленен, а Изида, неговата съпруга и сестра, събират частите на тялото му и го възкресява за кратко. След това Озирис се свързва с отвъдния живот и концепцията за възкресението, докато Сет представлява хаос и безредие. Този мит въвежда също идеята за съд в задгробния живот, където сърцето на починалия се претегля срещу перото на Маат, богинята на истината. Споровете на Хорус и Сет. Този мит се фокусира върху продължаващия конфликт между Хорус, синът на Озирис и Изида, и Сет. Хорус се стреми да върне трона на баща си и борбата между двете божества приема различни форми, включително правни спорове и битки. Митът е разказ за борбата, за ред срещу хаоса и законното наследяване на трона. Той също така отразява важността на справедливостта и божествената намеса в египетското общество. Бог Ра. Ра, богът на слънцето, е изобразен като пътуващ през небето в лодка през деня и през подземния свят през нощта. Вечерта Ра се трансформира в божество с глава на овен, известно като Ра Атум, за да навигира в опасностите на подземния свят. Това пътуване символизира цикъла на слънцето и неговия ежедневен изгрев и залез. Митът подчертава значението на животворната енергия на слънцето за древните египтяни, както и концепцията за трансформация и обновяване. Хеопсовата пирамида. Въпреки че няма конкретен мит, съсредоточен изцяло около изграждането на голямата пирамида в Гиза, има някои легенди и теории, които са се появили с течение на времето относно нейната конструкция и предназначение. Един от най-трайните митове е идеята, че робите са построили пирамидата. Това схващане обаче е до голяма степен развенчано от съвременните археологически и исторически изследвания. Преобладаващата теория сред историците и египтолозите е, че изграждането на голямата пирамида е монументално усилие, включващо голяма работна сила от квалифицирани работници, а не роби. Тези работници вероятно са били организирани в работни екипи и са получавали храна, подслон и заплащане за труда си. Точните методи, използвани за преместване на масивните каменни блокове и изграждане на пирамидата, все още са обект на изучаване и спекулации, тъй като древните египтяни са оставили малко преки доказателства за техните строителни техники. Друг мит или погрешното схващане на идеята, че пирамидата
построена от еврейски роби по времето на библейската фигура Моисей. Тази концепция придоби популярност чрез източници като книгата Изход в Библията и популярната култура, но няма солидни исторически или археологически доказателства в подкрепа на това твърдение. Изграждането на Великата пирамида предшества с векове библейските събития, свързани с Моисей. В действителност, Великата пирамида в Гиза е построена по време на управлението на фараона Хуфу, известен също като Хеопс, който управлявал по време на четвъртата династия на Старото царство на Египет. Смята се, че е била строена в продължение на няколко десетилетия и е част от по-голям комплекс, включващ по-малки пирамиди, храмове и други структури. Целта на пирамидата вероятно е била да служи като монументална гробница за фараона и символ на неговата божествена връзка и сила. Легендата за бог Анубис. Анубис е едно от най-известните и емблематични божества в египетската митология, често изобразявано като бог с глава на чакал, свързан с мумифицирането, смъртта и отвъдния живот. Няма нито един централен мит за Анубис, но има различни истории и аспекти на неговата роля в египетската митология. Една от ключовите роли, приписвани на Анубис, е участието му в процеса на мумифициране и водене на души в отвъдния живот. Смятало се, че той е пазител на некропола, града на мъртвите и е отговорен за балсамирането и запазването на тялото на починалия. Смятало се също, че Анубис претегля сърцето на починалия срещу перото на Маат, богинята на истината и справедливостта, по време на съда над мъртвите. Ако се установи, че сърцето е по-леко от перото, душата може да продължи към отвъдния живот. Често се среща версията, че Анубис е дете на Озирис и Нефтида или понякога на Озирис и Изида, в зависимост от версията на мита. Нефтида, сестрата на Изида, се маскира като Изида, за да зачене Анубис, тъй като Озирис е брат на нейния съпруг. Смъртта на Озирис. В някои версии за мита на Озирис Анубис играе роля в историята на смъртта и възкресението му. След като Озирис е убит от брат си Сет, Анубис помага при мумифицирането на Озирис и му помага в прехода му към отвъдния живот. Ролята на Анубис като защитник на мъртвите и пазител на гробищата го прави видна фигура в египетските религиозни практики. Свещениците, които провеждали ритуали за починалия, често призовавали благословията на Анубис за успешно пътуване до отвъдното. Чакалът, чистач, който най-често се вижда близо до гробници и гробища, се свързва с смъртта и отвъдния живот в Древен Египет. Така, външният вид на Анубис с глава на чакал символизира връзката между тези царства.